Добре дошли в българско телевизионно предаване Зорница. Приятно гледане! Драги зрители, радваме се, че рубриката за живият мост между България и българите в Канада, между България и българите в света, става все по-богата и гледана. Радваме се, че ви харесва. И днес имаме още доказателства, че живият мост между България и българите в света става все по-жив. Общо хоро за всички по проект на Министерството на образованието и науката на 12 май в Монреал, обращение към всички българи и училища в Канада. Целта ни е все пак всяко дете в чужбина да има възможността да се докосне до българското. Език, култура, традиции. Да се запознае с българската душевност, славянската топлина и гостоприемност. Всяко едно дете може да намери това дълбоко в себе си. Или да не е нужно да го търси. Защото дори една малка частица българска да има в себе си. Те това българското не ще да стои мирно, тихо и кротко, а ще запулсира. После все по-силно и накрая ще фръкне, ще литне. Макар и въображаемо. Първо с мисълта си, с света на приказните красиви български кътчета. И после в игрите си, с български приятелчета и занимания на български. И накрая в сърцето, завинаги, независимо къде се намира. Те това е истинската привързаност и любов. За нея няма километри, няма планини, нито прегради. Това правим и ние, всички български организации в чужбина. Доколкото можем, както можем, с каквото можем, напомняме за българското, поддържаме го и го разпространяваме. И нека от сега нататък, в цял свят, нека винаги този светъл български празник на писмеността да остане сборен български пункт, българско средище, български събор във всяка страна извън България. И всички организации в чужбина да запалват на този ден български огнища, и да ги поддържат доколкото могат с българска активност, а завинаги в сърцето си. И както вярваме и казваме, ние в Зорница, България мисли за нас, България е зад нас и България е в нас, каквото и да правим, каквото и да не правим. А ние сме разпръснати български частици по цяла земя, които като магнит ни теглят към сърцето на България. И каквито и мисли да ни тревожат, каквито и думи да излизат от устата ни, сърцето никога не лъже. То трепта, то тъпти, то искри, то кърви, то се радва и то плаче. Само като чуе българска дума, българска музика или види дори една жива роза, която ще му напомни за България. А сега нека видим част от хорото и в Канада. Това са нашите роси на България. Здравейте!
Казвам се Ирена Найденова и съм учителка в българското училище Свети Свети Кирил и Методи в Монреал към културен център Зорница. Използвам случай да представя нашето училище, културния център, и тъй като днес е празник, който е организиран от Министерството на образованието, искаме да представим също българският фолклор. Казвам се Невена Митрополитска. За пръв път съм на такова събитие. Не знам дали се провеждало по-рано, други години. Много ми харесва. Много ми харесва това, че има танци на други народи, на турски, на руски ансамбли и български, разбира се. Настроението е много добро. Децата ми също се забавляват чудесно. Помислено и за тях. Има фокусник, има и други програми. Много ми хареса, много добро организирано и се надявам отново да се организира други години. Thank you.
Желаещите да се включат в предаването в някои от рубриките ни или с реклама, може да ни пишат на имейл tv.zornika@gmail.com. Желаещите да се включат в рубриката за български таланти, може да изпратят свое видео до 30 секунди на имейл tv.zornika@gmail.com с информация за име, дата на раждане, местоживеене и телефон. Бъдете здрави и обичани и до следващата събота!